Велик ден! Празничен е всеки ден, в който се чувстваме пълноценни, обичани, спокойни, реализирани, търсени, щастливи. Веднъж в годината празнуваме този ден – денят на Възкресението на Исус Христос. По традиция това съвпада с времето на събуждането на природата, разпукващата се пролет, избуяващата жива сила. Възкръсва ли и нашият дух, нашата сила, нашата жизненост? Малко преди да се жертва, Исус произнася следните ключови послания. Мир ви оставям, моя мир ви давам. Аз не ви давам както светът дава, да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. И продължава. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дързайте. Аз победих света. По Велик ден си пожелавам Божия мир. Мирът, който предлага само Исус Христос. Богословският смисъл на тези посочени библейски текстове, понятието мир може да означава мир или помирение, спокойствие или покой, хармония, съгласие, ред или порядък, благополучие, щастие или сигурност. Кои от изброените състояния преживявам? За кои копнея? Нека се опитаме да вникнем какво ни казва Христос. На първо място Той ни казва: оставям ви мир, моя мир. Това е истинска утеха, като 300 годишен мир, физически, психически, душевен или духовен, или от всичко по много. Има прекрасни дни, в които настроението ни е приповдигнато, нещата в личния и професионалния живот са перфектни, здрави сме. И това са чудесни дни. Но Исус предлага много повече. Независимо дали дните ни са успешни, по-малко успешни или открито неуспешни, независимо от възрастта ни, от състоянието, Той казва: давам ви моя мир. Това е константа, непроменимост, необходимост. Не давам само на младите, талантливите или оптимистично настроените, учените, интелигентните, богатите. Давам моя мир на всички. И на напредналите по възраст, и на болните, и на наранените, и на изоставените. Това е различен порядък на света, идващ от Христос. На второ място Исус казва: не ви давам, както светът дава. Явно има някаква форма на сравнение. Може би светът дава с мярка, може би дава от време на време, може би дава несигурен мир. Но аз, казва Исус, не ви давам такъв мир, а давам траен, истински, триумфален. На трето място Исус казва: да не се смущава сърцето ви. Нима няма толкова причини за смущение, за тревоги, за неудачи, за разочарования. Има и толкова войни, както между народите, така и между хората, между съседите. Но Той казва: гледайте към мен и сърцето ви ще бие спокойно. И последните две неща, които казва: може би в света имате скръб, все някаква скръб, все нещо ще се яви да помрачи добрите планове, добрите намерения, добрите настроения. Това са просто факти. И дързайте, аз победих света. С други думи, надмогнах предложенията на реалния живот. Давам повече от това. По-скоро давам различно от това. Не е просто в количеството, а е в качеството, в сърцевината. Велик ден е не само един ден за празнуване. Възкресението на Исус е велик ден, триумф за човека, за душата. Исус не предлага мир. Мир във всичките му измерения, а именно физически, душевен, духовен. Божият мир в това сравнение е, което виждаме в реалния живот. Ще ви разкажа споделеното от мой съученик от детските години. Той ми казва: приятелю, когато е празник и не само по време на празник, отивам в близката православна църква, сядам на пейката, поглеждам към небето. Не се интересувам толкова какви са свещениците, защото знам, че и аз не съм идеален. Казвам си: шефе, така казвам на Бог, шефе, който си отгоре, дай ми Твоя мир, дай ми Твоята увереност, дай ми Твоето спокойствие в шумотевицата на деня, шумотевицата на ежедневието. Този мир,
тази увереност, тази радост пожелавам на всички нас.